Никой от тях не е имал съзнанието, че е изчерпал цялата пълнота на, така, на възможното или на постижимото дори. Какво остана пък за непостижимото? Тоест, всеки един от тях е живял със съзнанието, че има граница. И това е много реалистичен подход. Знаеш, че имаш граница, знаеш, че трябва да направиш всичко необходимо, за да стигнеш до тази граница. И че то в край на краища, ако се върнем към думите на Христос, който казва, ако изпълните всичко, което аз съм ви заповядал, казвайте, ние сме слуги негодни, защото направихме само това, което ни беше заповядано. Само това, което трябваше да направим. А то какво е? Да обичаме враговете си, да сме безвъпросни, когато трябва да помагаме, да сме без алтернатива, когато трябва да сме добри, да бъдем без алтернатива, когато трябва да проявим човешкото в себе си, защото Христос е възприел това човешко и го е възнесъл отясно на Отца. Фактически той ни дава този модел, както не само ни показва Бога, когато Филип, апостолът, му казва, покажи ни Отца и стига ни, и той му казва, който е видял мене, видял е Отца ми. Ако хипотетично някой му беше задал въпрос, покажи ни Адам и стига ни, той щеше да отговори същото, защото той е последният Адам, есхатологичният Адам, завършеният Адам. Та в този смисъл тази човещина, която той носи и която всеки един от нас носи, ни е заповядано или я имаме като поръка да я изпълним в пълнота, да я изпълним в максималния обем. И въпреки това е трудно. Въпреки това ние усещаме, че не сме в състояние да обичаме всичките си врагове. Не сме в състояние да помагаме на всички, или не сме, дори умората, или как да го кажа, всички тези ограничения, които ни съпътстват, не ни дават възможността да бъдем това, което искаме. Апостолът дори казва, не това, което искам върша, а това, което не искам, не го върша. Тоест, през целия си живот хората стигат до някаква определена граница. А какво остава да я прекрачиш? И отците винаги са знали, че са от сам границата. И никога не са се изморявали да вървят към предела, защото това всъщност е изречено или по-скоро изказано с думата подвиг. Подвиг е от двигати си, да се движиш, да не си статичен, да вървиш в посока, която ти е казано с пълното съзнание, че ескалаторът, на който си се качил, върви в противната посока, той слиза надолу. И ти ако спреш да се движиш, той ще те свали още повече, ще деградираш. Затова трябва да правиш усилия, за да останеш поне на нивото, на което си. А ако искаш да се качиш на следващото ниво, ти тогава трябва да употребиш двойно усилие, обратно пропорционално на скоростта на този ескалатор, който върви надолу. На тази ентропия, в която нещата около нас, колкото и да се опитваме да ги задържаме, те се изплъзват между пръстите ни като пясък. И това е подвига. Това означава да се движиш, защото оставайки статичен, деградираш. Отците са живели със съзнанието за подвиг и за това, че каквото и да са направили, не е достатъчно, защото всяко усилие има насрещно движение, което по някакъв начин смалява приносите им, смалява резултатите им, и затова трябва да направят още повече, за да достигнат още по-напред. И никога не са казвали достатъчно, и сега ще си почина малко.